Ще ви моля, мили брати и сестри, да се изправим и да прочетем един стих от Божието Слово. Той се намира в Евреи, глава 12, само че от стих 18, но нищо, нека стои 15. Защото вие не сте пристъпили до планина осезаема, пламнала от огън, нито до тъмнина и буря, нито до тръбен звук и глас на думи, такъв, че онези, които го чуха, се примолиха да не им се говори вече и дума, защото не можеха да изтърпят онова, което им се заповядваше. Даже животно, ако се допре до планината, ще бъде убито с камъни. И толкова страшна беше гледката, че Моисей каза: много съм оплашен и разтреперан. Но пристъпихме до хълма Сион, до града на живия Бог, небесният Йерусалим, и при десетки хиляди тържествуващи ангели, при събора на първородните, които са записани на небесата, при Бога, съдята на всички, при духовете на усъвършенстваните праведници, при Исус, посредника на Новия Завет и поръсената кръв, която говори по-добри неща от Авеловата. Внимавайте да не презрете този, който говори, защото ако онези не избегнаха наказанието, като презряха този, който ги предупреждаваше на земята, то колко повече няма да избегнем ние, ако се отвърнем от този, който предупреждава от небесата. Неговия глас разтърси тогава земята, а сега той дава едно обещание, като казва: още веднъж аз ще разтърся не само земята, но и небето. А това още веднъж означава премахването на онези неща, които се клатят, като направени неща, за да останат тези, които не се клатят. Затова, понеже приемаме царство, което не се клати, нека бъдем благодарни и така да служим благоугодно на Бога с благоговение и страхопочитание, защото нашия Бог е огън, който поглъща. Да бъде благословено Божието Слово. Може да седнете, мили брати и сестри. Един чудесен текст. Ние миналата седмица започнахме да задълбаваме в него. Каква е предисторията на това? Автора на Евреи пише на хора, които са свикнали на литургиката, която е била в Стария Завет. И сигурно идва момент в тяхната вяра, в която те си спомнят момента, когато е имало хорове, имало е песни, имало е водачи, имало е левити, имало е свещеници, имало е първосвещеник. И е било едно невероятно, красиво за погледа събитие. Имало и първосвещеник, който е бил облечен с такива дрехи отгоре додолу, символизиращи Божията грижа, Божията любов и Божията закрила на своя народ. И изведнъж те в момента, когато си пише това от историята, знаем, са най-вероятно в една стаичка. И кръст не е имало тогава. Кръста става чак 300-та година, 309-та година, като знака на християнство. Най-вероятно, може би нещо като риба да са имали, понеже акронима на риба означава Исус Христос, Божий син, спасител, от гръцки, разбира се. И това е било. И са имали част от Словото, не цялото Слово. Ние сме блажени, ние имаме всичко. Ние имаме Стария, ние имаме Новия Завет, ние имаме Откровение, ние знаем как свършва историята. Може би някой от апостолите е още жив, може би Йоан е още жив със сигурност, имайки предвид датата, когато най-вероятно е писано Евреи, но е била една стая, която е пуста. И той, който им е говорил, който им е проповядвал, не е бил облечен с тия пишни дрехи, не е имало тръби, не е имало това хваление, дори което ние днеска имаме. И може би някои от тях са си казали: ох, как ми се иска да онова другото. Защо го няма това? Защо го няма това? Защо го няма това? И в даден момент, и не само това, в даден момент има и гонение от обществото, и в книгата самата ни се казва, че някои от тях в началото са били много ентусиазирани, въпреки че има лишения, въпреки че в затвор са влизали, въпреки че са ги били, въпреки че са им взимали имота и всички тия работи, въпреки че са отивали да посещават тия, които са заради вярата в затвора, а пък когато ти посетиш някой, който е заради вярата в затвора, ти без да искаш се отъждествяваш с него. Та едно такова посещение било много рисково. На автора казва: вие тогава не се притеснявахте от тия работи, обаче
атаката продължава. Атаката продължава, атаката продължава. Вие не сте истински последователи на Бога. Нещо при вас не е наред. Погледнете как е в храма, погледнете как е в Йерусалим, погледнете как е това. И може би някои от тия хора са си казали, бе, да не би да се върнем към старото. Там е по-прието, там е по-видимо, там е по-по-по и всички тия неща. И там не казвам, че литургията в Стария Завет е била лоша. Те хора са познавали Бога. Няма как да четеме псалмите и да кажем, те не са познавали Бога. Няма как да не слушаме пророците какво говорят и да кажем, тия хора не знаят какво говорят. Напротив, там също се е говорило за Бог. Обаче автора на Евреи казва, но има нещо по-добро. Дори да си в стая, където никой няма, където няма никакви пишени неща, където няма никакви външни изражения на това нещо, има нещо по-добро и което Исус. Това е смисъла на цялото християнство. Това е смисъла на абсолютно всяка една част от твоя живот. И като четеме тая книга, книгата Евреи, вече сме на 54-та проповед от началото. Предполагам, ако може да си спомните 50 проповеди назад, още от самото начало автора на Евреи им казва, недей да бъдеш като първите. Недей да бъдеш като първите, които като излязаха от Египет, помните ли какъв беше оплакването им? Излязаха, всеки ден при тях имаше изявление на Божията слава. Имаш облак през деня, който те пази в пустинята, имаш огнен стълб, който те пази и те топли през вечерта. И помните ли какво казаха хората? Нека да се върнем. Там чесъна, доматите и рибата са страхотни. Какво правим тук? Ще умрем в пустинята. Там имахме всичко. Имахме къщи, имаше вода, имаше всичко. Те не можеха и не искаха да се научат да се доверяват на Бог с живота си. Те искаха да могат да видят и да пипнат нещото, за да бъдат уверени. И автора казва, недейте, вие имате нещо много по-невероятно. Вие имате Христос. Ако най-великата личност до този момент в еврейската култура е бил Моисей, автора на Евреи казва, Моисей, да, най-великият, обаче беше слуга в Божия дом. А Исус? Исус е сина. Има много повече власт, има много повече привилегии, има много повече. Та забравете за старото. Гледайте Исус. Само Исус е смисъла на вашия живот. Така трябва да се фокусирате. Не да се фокусирате върху одеждите на свещеника, не да се фокусирате върху литургичната част, жертвите, празниците и всички тия работи. Те са сянка. Погледни Христос. През седмицата отирах да посетя един от нашите братя, който работи и той работи една къща, която я измазват отвънка и цялата е покрита с едно скеле. И аз гледам и викам, ей, какво хубаво изглежда, защото наистина знам как изглеждала преди, знам как изглеждала сега. И той казва, чакай, това е скелето. Не се радвай на скелето. Като се махне скелето, тогава е същността. Тогава е реалността. Както един подарък на теб ти се дава, ти да, можеш да се зарадваш за панделката и за хубавата хартия, с която е обвито, но смисъла на всичко е вътре. Не се радвай на скелета отвънка, не се радвай на обвивката, не се радвай на панделката, се радвай на това, което е вътре. И знаете ли защо? Автора казва, Исус дойде. На подаръка панделката е махната. Панделката е символизирала колко е прекрасен подарък. На подаръка хартията е махната. Тя е символизирала любовта и грижата, с която той, който ти дава подаръка, се е погрижил, но те са махнати вече. Ти имаш Христос. Ти имаш Божия Син. И както ни казва автора, в него ние имаме нещо много по-добро. Ако спомните, когато говорихме за края на 11 глава, автора каза, че всъщност ние, в сравнение с Адам, с Моисей, с Авраам, с който и да сетите от старозаветните герои, ние имаме нещо по-добро от това, което Авраам е имал, бащата на вярата, от това, което Моисей е имал, най-кроткия, от това, което Давид е имал, от това, което абсолютно всеки един е имал, което Исус. Началото и края на нашата вяра. Автора отново им казва, не се притеснявайте, че не изглежда така, както едно време е изглеждало.
Вие имате нещо, което е много по-ценно. Всичкото едновремешно е било символ. Жертвата е символ на Христос. Първосвещеника е символ на посредника между Бога и човека. Кой е посредника сега между Бога и човека? Христос е посредника между Бога и човека. Празниците какъв смисъл са имали? Празниците са имали смисъл да ти напомня, че всичко зависи от Бог. И водата, и храната, и всичко. Исус е изпълнението на тези празници. Най-великият празник – Пасхата. Това, чрез което ти бъваш спасен, чрез което Бог те прескача, нали, това означава Пасха, преминава покрай тебе. Христос е нашата Пасха, казва апостол Павел. Не обръщайте, не се връщайте назад към тия неща, има нещо много по-богато и дава пет предупреждения, които казва, върнеш ли се, отпадаш. Върнеш ли се, отпадаш. Защо? Защото потъпкваш Божия син и пролятата му кръв. Смяташа за нещо обикновено. Ти искаш обратно доматите, искаш чесъна, искаш всяка една част. И начина, по който показва това, което иска да каже в нашия текст е, създава един контраст. И контрастът е два вида поклонение. Първият е тази част, за която ние четахме. Едното е на планината Синай, другото е на планината Сион. На планината Синай е момента, в който Бог показва своето си величие, своята си святост по най-невероятен начин, аудиовизуално. Вижте какви думи се използва. Планина, пламнала в огън, тъмен облак, мрак, буря, тръбен звук, гръмко звучащ глас. По всяка възможен начин Бог е показал святостта си на тези хора. И спомнете как започна всичко това. Моисей отиде при фараона и му каза, пусни народа ми, за да отиде да се поклони на своя Бог. Това беше молбата. Не беше освободи народа ми от робство. Беше пусни народа ми. И накрая да, случи се така, че не само ги пусна, ами Господ ги освободи. И те отидаха и това, което видяха беше нещо уникално, толкова уникално, че си изкараха къла. Чете какво казва текста? Слушателите, на който се помолиха повече да не им се говори. И помолиха Моисей да бъде посредника. И от тая случка на планината Синай е изградено цялото богословие на Стария Завет. При Бог се ходи веднъж в годината само от един човек за много кратко време, след като първо принесе жертва за себе си, за прощение на греховете и тогава ти отиваш, и тогава той отива в Божието присъствие заради тебе. Защо? Текста казва, Божията святост изкара акъла на хората. Изкара го не, защото Бог е страшен, а защото те не са святи. Защото са грешни. И единственото нещо, което може да ни плаши относно нашата връзка с Бог е нашия грях. И поради тая причина те казаха, о, Моисей, не ни говорите. Нека Бог да не ни говори директно, нека говори на тебе, пък ти ще ни кажеш. Помните ли, Моисей, как беше познат Словото? Най-кроткия. Та ако Божия глас е бил гръмко, тръбен звук, гръмко звучащ глас, слушателите, на който трепериха и молиха да не се случи, те му казват, Моисей, ти си крота като агънце, Господ, като ти говори с този тръбен, страшен такъв глас, ти ще ни го представиш по много благ начин и така като си тръгнем, ние ще се чувстваме винаги перфектно. Помните ли реакцията на Моисей, каква беше? И мен ме е страх. И мен ме е страх. Защо? Защото Бог е свят, аз не съм. И това е едната планина и нека се признае в известен смисъл, това е нашия живот понякога. Осъзнаваме греха си, не смеем око да повдигнем, глава да повдигнем към Господа. Не искаме. И при нас не е така, но тогава цялата старозаветна система беше изградена върху това. Бог е свят, ти не си, нямаш право за достъп до Божието присъствие. Помните ти, храма имаше святото място, Светая Светих и най-святото място. И между тия места имаше една голяма, много дебела завеса, през която смисъл на която беше няма, не можеш да отидеш при Бог. Ти ще разчиташ на този човек. Представете ли си да сте там? Веднъж годината. Момента, когато целият ваш грях трябва да бъде отнет от Бог.
И всичко това зависи дали този, който влезе вътре, първосвещеника, да ходатайства между вас и Бога, ще умре или няма да умре в Божието присъствие. Представете ли си какъв страх? И ако спомняте, неговата дреха беше с звънчета, за да може, докато се движи, ти да си спокоен, докато дрънкат звънчетата. Обаче, стане ли тихо, изтръпваш. Нямаме в историята случай, записан нито в Словото, нито в историята, където първосвещеник да бъде убит, което показва Божията голяма милост. Но представете ли си притеснението, което ти имаш? Бог ще го приема ли този, който е отишъл от мое име да ходатайства за мене? И да, може би излиза и изказва това страхотно благословение да те благослови Бог и да те опази, да осяе с лицето си на тебе и ти умираш от радост. Но ако е някой от нашето поколение, може би бихме отишли при първосвещеника и да му кажем: кажи ми какво е вътре да си в Божието присъствие. Кажи ми какво е да изпитваш това, че Бог е благосклонен към тебе. Разкажи ми какво се моли за мене, каква ти беше молитвата. И чули нещо като отговор? Имаш ли някаква връзка? Да, той може би би казал, не знам дали бихме имали достъп до него, но това, което той щеше да ни каже, щеше да е от втора ръка. Нямаше да е нашата опитност. Щеше да е опитността на някой друг. Автора на Еврей казва: недейте се връща към такъв начин на живот. Имаме Исус. Имаме всичко, от което имаме нужда. И този начин на живот, почти целият Стар Завет е обсипан с него. Книгата Йов, спомнете ли си? В края на главата Йов така малко се стресна и тръгна да задава въпрос на Бог и да му казва: ако не си ти, кой е тогава? Кой причини това страдание към мен? Ако си ти, защо ми го причиняваш? А да, грешен съм, но не съм направил нещо лошо, за да ми се случи това нещо в живота. И тогава Господ идва и му открива, спомнете ли си, славата си. Му каза: къде беше ти там, с една серия от въпроси. Нито един път не му каза: направи го защото, или това стана защото, просто му изяви славата си. Спомните ли си 42 глава, отговора на Йов какъв беше? О, аз с очите си съм чувал за тебе, но сега те виждам и се покривам с пепел и сажди. Ти си твърде велик, ти си твърде уникален. Ами Исаия, най-великият пророк, 66 глави, най-много говори за Спасителя. Ако ще търсиш проповедник по това време, на който Господ наистина говори, на който Господ наистина дава благословение, дава слово и окуражително, и назидателно, и това Исаия е. Исаия има видение на Господа. И вижда святи същества, които грях не са помирисвали, в Божието присъствие, покрили очите си, покрили нозете си в знак на смирение. И може би Исаия в този момент осъзнава колко е свят Бог. Та не е само да си безгрешен. Той е свят. Не може ти да бъдеш в непрогледна светлина. Изпълнете реакцията на Исаия: горко ми. Човек, на който Господ си изливаше словото върху него, получи видение на Господа, на неговата святост, чу думите на ангелите, песента на небесния хор: свят, свят, свят е Господ. Исаия каза: горко ми, загинах, тъй като съм човек с нечисти устни, живея между хора с нечисти устни, понеже очите ми видяха царя, Господа на силите. Това е Стария Завет. Автора на Еврей казва: хора, има промяна. Всичко това старото е било с една цел — да ти се покаже нещо във формата на символ, но днеска имаме, ние живеем в една нова реалност, която е Исус Христос. Сам Исус, когато говориш с учителите, по това време фарисеи, книжници, и това, спомните ли си какво каза? Моисей за мене писа. Всичко е за мене. Ако ви вярвахте на Моисей, трябваше да ме познаете и мене, като идвам, защото той за мене писа. Исус каза: цялото слово се изпълнява в мене. Аз не дойдох да наруша словото, аз дойдох да го изпълня.
Та пълнотата на Божието Слово намираме в Исус Христос. И автора на Евреи казва, образно казано, на тебе ти е дадено днеска за първи път сам да шофираш и ти е казано, иди в оная точка и там е твоето място и ти за първи път шофираш и включваш назад и даваш назад и един ужас в очите ти. Защо? Защото ти се отделяш от точката, която ти е дадена да сложиш. Автора казва, не се връщай назад. Не дей да поглеждаш назад. Не си ли опитал Господа? Не си ли опитал Словото Му? Не си ли видял, че Господ е жив? Не си ли усетил прошката Му? Не си ли усетил благодата Му? Не си ли усетил радостта Му? Не си ли усетил мирът? Не си ли усетил вседостатъчността Му във всяка една част от твоя живот? Защо се връщаш назад? Защо поглеждаш назад? Им каза, вместо това, вместо тая планина, вместо тоя страх, обърнете внимание как много тънко автора казва, че тая планина Сион е била място на проклетия. Синай, извинявайте. Значи имаме облак, мрак, буря, тръбен звук, звучащ, хората умират от страх, никой не може да понесе това, което проповядваше. И вижте колко тънко автора пуска работата е на живот и смърт в Божието присъствие. Даже ако животно, невинното, глупавото, което не разбира нищо, даже ако то се докосне до планината, пак камо ли човек? Даже ако то се докосне до планината, да бъде моментално умъртвено. И такъв страх, такова притеснение се налагаше на хората, че предводителя им, Божия човек Моисей, кроткият човек Моисей, каза, ужасен съм и треперя. Искаш да се върнеш там ли? По-нататък той казва, вие обаче пристъпихте към планината Сион и към града на живия Бог, небесния Ерусалим. И към безбройни множества ангели, към тържествения събор и църквата на първородните, чието имена са записани на небесата, и към Бога, съдя на всички, и към духовете на праведниците, достигнали към кръвта съвършенство, както и към Исус, посредника на Новия Завет, и към кръвта на поръсване, която зове по-силно от кръвта на Авел. Още в предния стих, вижте какъв намек той дава. Нашата планина не се вижда. Нашата планина не може да я пипнеш, не може да я усетиш. Там е духовно измерение. Как знаеш, че си на тая планина? Плода на духа. Радост, любов, мир, дълготърпение, себеобоздание, кротост. Тия неща стават в тебе. Ти се наслаждаваш на Божието присъствие. Божия мир е в тебе. Радостта от това, че Господ е с тебе. Това не може да го пипне човек. Това е нещо вътрешно. Затова промяната ни е отвътре. Нямаме дела на плътта, и там са изброени кои са, но нямаме дела на духа. Имаме плод на духа, защото Господ иска вече променено сърце. Спомнете си Филан, жената на кладенеца, какво каза на Исус, самарянката, къде да се покланям на Бог? На този хълм или на оня хълм? Исус какво каза? Никъде. Жено, нека ти кажа. Идва време, в което никъде няма да има значение къде се кланяш на Бог. Защото Бог е дух. И Бог търси хора, които му се кланят с дух и истина. Това е момента, в който сме ние, мили брати и сестри. Да, ние имаме привилегията да имаме този храм и да имаме сграда, но ако излезем на улицата, ако излезем на парка отвънка, там е църквата, тук е сграда. Тук утре, ако някаква власт се промени, може да стане ресторант. Нас това няма да ни притеснява. Ние не плачем за сградата. Нашето поклонение не е осезаемо. Ние не сме отишли при осезаема планина. Ние сме отишли при планината Сион. Не сме на Синай. При планината Сион какво казва? Там е града на живия Бог. Там е небесния Ерусалим, безбройни множества ангели, много ангели. Ангелите винаги символизират Божието присъствие, а той автора след малко ще ни каже и към тържествен събор на църквата. Обръщайте внимание на контраста, който прави автора. Преди това беше страх, тъмнина,
облак, грамотевици, страшен глас, тръбен глас, хората се шашкат и му казват някой, някой друг да говори. И между другото Бог пуска една заповед, а животно докосне планината, трябва да бъде умъртвено. Моисей, който е посредника, който е бил в Божието присъствие, и Бог му дава плочите на закона, си казва, и аз ужасих, но ние не сме там. Ние сме на тържествен събор. И хубаво се получава, че днеска е празника на розата. Да може да усетим какво е тържество. Какво правят ангели на тържествен събор? Знае ли някой? Аз не знам, ама си мисля, че тържествуват. Защо тържествуват? Две причини. Бог е там, съдята на всички, и Неговия син, Исус, истинският посредник на новия завет. Няма друг посредник. Не може да има друг посредник. Никой не е безгрешен, никой няма тая святост, тая чистота. Никой доброволно не се е пожертвал и да остане без грях. Та ние сме на едно превъзходно място, мили братя и сестри. Къде е това място? Тука. Днеска. Четейки този текст, автора ни казва, стените на небето, които разделят, образно казано, нас от Божието присъствие, когато отиваме в църква сред Божиите хора, ще кажеш, че се станяват. И ти можеш да чуеш оттенъка на това нещо, което е днеска в Божието присъствие и ние сме събрани в Божието присъствие. Може би ние не знаем какво правим тука. От Божия гледна точка ние сме на най-прекрасното място. Може да не виждаме Бог, може да не пипаме Бог, може да нямаме всички тия работи, но имаме нещо друго. Ние сме в подножието на планината. Божията планина. Ние сме в покрайнините на Божия град. Откровение, спомняте ли си как завършва? Божия град като невеста, украсена за младоженеца си, слиза на земята. Ние имаме предвкус от това нещо. Сам Исус каза на своите си ученици, Божието царство е тук сред вас, във вашите сърца. Днеска, мили братко и сестро, е Божието присъствие в тебе и в мене. Та осъзнаваме, че не е осезаемо, както е било тогава, то е духовно, то е нещо, което не можеш да го видиш, не можеш да го пипнеш, то е нещо, което те променя извътре, то е един мир, който не зависи от обстоятелства, то е една надежда, която не зависи от това, какво става в света. То е благодата Божия, изляна в сърцата ни чрез Исус Христос. Махнеш ли Исус Христос, идва страх, идва притеснение, идва чувство за недостатъчност. Защо? Що трябва да се докажеш пред Бог. Според Библията никой не може да се докаже. Ние не трябва да умираме за Бог. Ние трябва да живеем за Бог. Защо? Защото нашия Бог е умрял за нас. И това е огромната радост и огромната привилегия. Да, ако дойде момент на мъченичество и ти трябва да устоиш на вярата, да, това е, там трябва да устояваш, ако трябва и до смърт. Но ние живеем за Бога. Ние като съпрузи и съпруги живеем, нашето семейство го издигаме пред Господа ден и нощ. Защо? Защото искаме Той да го благослови. Като деца ние се молим за нашите родители. Господ им даде сила, Господ да ги благослови. Къде се обърна това? Исус Христос. Ние отидахме на тържествен събор. Днеска тук е тържествен събор. И кои са там на този тържествен събор? Безбройни множества ангели. Кой други е там? Духовете на праведниците достигнали съвършенство. Някой преводи казва, достигнали святост. Какво означава това? Достигнали святост. Част от църквата, която вече не греши. Защото е в Божието присъствие. Това е святостта. Това са тия хора, които са достигнали до тази огромна радост. И между другото, тая част, духове на праведниците достигнали съвършенство, са някои от тая църква, които доскоро са стояли на тия пейки. Или в църквата в София, или в църквата в Варна, или които те в момента са в Божието присъствие, наслаждаващи се на Неговия рай, на Неговата милост и го гледат лице в лице. Тяхната радост е много повече от нашата. Ние имаме привкус, те имат истинската радост. Кой е още там? Исус е там. Днеска, мили братя и сестри, Исус е сред нас.
Неговото присъствие е сред нас. Обаче някой от нас ще каже, абе, аз съм окаян, бе. Абе, аз не мога богословието си да оправя. Абе, аз постоянно се съмнявам, какъв тържествен събор, какви такива работи. Мили брати и сестри, това не зависи от това как се чувстваш. Твоята вяра е основана на Божията огромна благодат към тебе, в която докато още бяхме грешници, Христос умря за нас. И Бог не пожали своя син, но го предаде за нас. Когато Исус каза, татко, ако може тая чаша да ме отмине, татко мълчеше. Представете ли си вашето дете? Да ви казва, татко, ако може да ми отмине това наказание, като знаете, че то страда за грях, който то не е извършило и ще изкупи хора, които ви мразят и го убиват в този момент. Какво бихте казали? Ма това е сина ми, как ще страда сина ми? Не. Ти си велик Бог. Ти избираш чрез мъката и страданието на твоя син да спасиш твоят народ. Та, нещо неописуемо е за християните. Днеска и тия, които са там. Днеска ние сме присъствието на ангели. Днеска ние сме присъствието на светиите, от тези, които са достигнали съвършенство. Те, докато преди време са стояли на това нещо, разбира се, те са в Божието присъствие, но когато се събираме, стените изтъняват. В Малахия има един стих, който казва, когато Божиите хора мислят за Неговото име, Господ навежда ухо и слуша. И написва възпоменателна книга за тях. И казва, те са мой избран, скъпоценен бисер. Та когато ние се събираме и говорим и мислим за Божието, когато се събираме се църква на мъжко, женско, тинейджерско, където иде, когато се събираме брати и сестри и говорим, Бог е там, мили брати и сестри. Толкова е голяма радостта ни. Днеска е тържество. Не само отвън. Тук е истинското тържество. Защото съдята на всички, изправен пред Него, те оправдава. Заради Неговия син, че ти си положил доверието в Неговия син. Не защото си направил много дела. А ако нашето спасение зависеше от нашите дела, щяхме да го загубим. Това е на 100% увереност. Нашето спасение зависи от Божията милост и благост. Както и от посредника Исус, посредника на Новия Завет. И както казахме, тие, които са били преди нас, сега го виждат лице в лице, ама ние не го виждаме. Чуйте апостол Петър какво казва за тебе и за мене днеска. Когото обичате, без да сте го видели. В когото, като вярвате, без сега да го виждате, радвате се с неизказана и преславна радост, като получавате следствието на вярата си, спасение на душите си. Днеска тази реалност е за тебе и за мене във всяка една църква, която се събира и прославя Христос, мили братко и сестро. Вървим по дълъг път, да, но имаме привкус на тая благодат, която само Господ може да види. Не знам дали осъзнаваме, и това се мъчи автора на Евреи да каже на хората по едно време, на нас днеска, осъзнаваш ли какви привилегии ти дава Господ днеска? Не се връщай назад. Не се връщай назад. Господ ти е дал нещо много по-велико, много по-прекрасно и много по-чудесно. И го описва последния начин. Към кръвта на поръсване, която зове по-силно от кръвта на Авел. А, коя е тая кръв на Авел? Спомняте ли си някакъв такъв стих? Нещо да говори за кръвта на Авел? Когато Каин уби Авел, Бог отиде при Каин и му каза, какво направи? Къде е брат? И той каза, откъде да знам, аз да не пазя брат си цял ден. Бог му каза, кръвта му вика от земята. И поради това, че Бог наказва Каин, разбираме, че кръвта на Авел вика за осъждение, вика за справедливост, вика злото да бъде наказано, вика да има наказание и тия неща, обаче ние имаме една нова кръв. Коя е тая кръв? На нашия Господ Исус Христос, тая кръв, какво викаме ли, брати и сестри? Милост, прошка, благодат, радост,
утеха и любов. Тая автора на Евреи казва, да не си помислил да се върнеш. На теб ти е дадено мръвката. Най-хубавото. Христос ти е даден. Божието присъствие. Всеки път, когато отиваш на църква, там е Божието присъствие. И там ти си поръсен с една друга кръв. Не такава, която те осъжда, а една кръв, която проси и вика милост и иска прошка от Господа, която посредничи между тебе и мене. Мили братя и сестри, когато чета това, докато се подготвях, ми дойде тая мисъл. Може би всеки път, преди да дойдем на църква, е добре да прочетем тия стихове. Да осъзнаем къде отиваме. Това е най-прекрасното място на земята, което съществува. И е предвкус на това, което ще е във вечността, в Неговото присъствие. Няма страх, няма тъмнина, няма неща, които те отблъскват, няма закон, който казва и животно да дойде тук, трябва да бъде убито. Няма предводителя, който да казва, о, аз съм ужасен, аз съм оплашен. Тук този текст ти казва, ела, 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 ела и ела. В Божието присъствие. Тук е Исус. И Той е толкова велик. Той е посредника, друг няма. Посредника на новия завет. И как посредничи? Чрез кръв. Ама е различна от кръвта на Авел, която казва, искам справедливост. Та е друга кръв, която казва, отче, прости им, защото те не знаят какво вършат. Да, предполагаме ли, брати и сестри, както тогава, така и ни днеска да осъзнаваме къде отиваме, когато се събираме в църква. Защото се оказва, че с огромната привилегия, която ти е дадена, това, което четахме до сега, се оказва, че има една огромна отговорност за тебе и за мене, която е отново изказана с предупреждение. Внимавайте да не презрете този, който говори. Защото ако онези не избегнаха наказанието, като презряха този, който ги предупреждаваше на земята, това е планината Синай, там всички аудиовизуални ефекти, в които Господ показа своята слава, то колко повече няма да избегнем ние наказанието, ако се отвърнем от този, който предупреждава от небесата. Днешно време нашия Господ и Спасител Исус Христос е на небесата. Той ходатайства за нас. И в Неговото име ние сме събрани в планината Сион, Небесния град, Божия град, на Тържествения събор и всички тези неща. Обаче автора на Евреи каза, внимавай да не отхвърляш Той, който в момента ти говори от небето. Преди Бог им говорише от земята, те не послушаха и видяхме какво стана. Това е 2 и 3 глава от послание към евреите. Сега внимавай да не презреш. Защото сега наистина идва проблем и се оказва, че нещата са много интересни. Вижте как го описва автора. Неговия глас разтърси тогава земята, а сега той даде едно обещание, като каза, още веднъж ще разтърся не само земята, но и небесата. А това още веднъж означава премахването на онези неща, които се клатят, като направени неща, за да останат всички тези, които не се клатят. Автора на Евреи каза, обърни внимание на Той, който в момента те предупреждава от небето. Защото в един момент Той ще направи такова сътресение, че всичко, което е човешко направено, ще се срине. Спомняте ли Исус с фарисеите, какво каза? Те го обвиняваха и Той каза, не ви е срам. Човешките учения сте ги сложили по-важни от Божиите заповеди. И Бог ги разтърси. 70-та година няма вече храм. И да искаш, няма къде да се покланяш. Всичко изчезна до ден днешен. Господ разтърси тогава земята. Днес Господ разтърсва ли? Всичко, което е направено от човек, мили брати и сестри, Бог го разтърсва и понеже е сторено от човек, то се клати и то се разпада. Чисто човешка гледна точка, къде е Римската империя? И къде е Италия? И къде е Рим?
Нищо общо няма едното с другото. Господ го разклати и то не издържа. Ами монголската, империята, която най-много земна маса има, непрекъсваема с морето, океани и такива работи, къде няма я. Монголия е една малка страна вече, няма такова население. Ами Обединеното кралство, Британия, тя беше известна с това, че в тая империя слънцето не залязва, тя от изток до запад и оптаман залези и изгре от другата страна. Няма край, обаче къде е? Ами в упадък е, няма тая предишна слава. Всичко се разпада. И ние живеем в свят, който се разпада, нали така? Има избори. И някои от политиците така постоянно ни напомнят, че работата е много зле и се разпада. Но искам да ви кажа, не се подлъгвайте, защото ако е човешки направено, отново ще се разпадне, защото Господ ще го разклати. Аз съм чувал хора, които казват за определени политически водачи, че той ще направи, той е месията. Майко, мила, за България говоря. Представете ли си до каква степен християните се филмираме и какво правим? Когато имаме стих в Словото, който казва, че Бог ще разклати всичко, което е направено от човек, защото е направено и ще остане само едно. Едно нещо, което не се клати. Живеем в свят, където и либералните, и консервативните хора се мъчат да отхвърлят Бог. Всеки иска да е на неговото. Ние си мислим, че консервативния е по-така към Бог, обаче ако погледнем неговия начин на живот, защото то ще отрази поведението му, няма как да го осъзнаем това, че не е с Бог. И всичко се клати. И това, което си мислим, че е стабилно и че е вярно на Бог, и това се клати. Какъв е смисъл? Защо Бог разклаща всичко? Що Бог не остави Римската империя? Що Бог не остави Византийската? Не, тя е била по-така християнизирана. Защо Бог не остави някоя империя така да остане вечна? Да не се притесняваме, да не клатим и ние с тях, защото Бог има нещо по-добро за нас и това е, ние приемаме царство, което не се клати. Затова нашето поклонение не е осезаема планина. Ние не се покланяме, ние сме на Сион. Там няма поклащане. Там ти можеш да си уверен, че Божието присъствие, Божията благодат, началото и края на вярата ти, Божия син, са там и те никога няма да изоставят поста си. И няма притеснение, няма клатене в живота ни, защото нека си признаем света, в който живеем, освен империите, диктаторите и императорите и всички, които бяха разклатени, днешно време се разклаща нещо друго, разклаща се семейството. Като градивна единица на обществото, ако можем така да го кажем. Разклаща се и вътре в семейството. Има родители, които не знаят как да възпитават децата си. Има деца, които не почитат родителите си. Има едно разклащане на всичко, което е създадено от човека. Основни етични, морални принципи отново биват разклащани. И какво прави християнина? Изкарва си акъла. Защото не чете Словото. Чете писания, които са писани от хора. Словото казва, ти обаче приемаш царство, което не се клати. Ако Бог разтърси всичко, което е направено, ще клати, но това няма. Помните ли Авраам какво направи? Когато Господ го извика от чужда страна, той отиваше, като не знаеше къде отива. Бог му каза, това е обещаната земя. Авраам в какво живя? Палатка. Не си построи къща. Що чакаш един друг град, чието архитект и строител е сам Бог. Спомните ли си как беше описан този град? С вечни основи. И отново ни връща в същата част. Ние приемаме царство, което не се клати. Не се връщай назад. Господ ще разклати всичко, както разклати
старозаветната система, защото беше изпълнена в Исус Христос. Не дей да се връщаш към нея, погледни Христос, Той изпълнява абсолютно всичко в твоя живот. Живеем в свят, който иска да отхвърли Бог. Под претекста, че ако отхвърлиш Бог, всички ще станем цивилизовани, няма повече да се мразим и ще се върнем към основите на нашата човешка цивилизация. Помните ли какви бяха основите на нашата цивилизация? Ние се кланяхме на Слънцето, на Луната, на растенията, на дърветата, на природата. Не осъзнава света, че ние сме били езичници и няма надежда. Но в Господа имаме тази надежда. Исус казва една страхотна фраза на своите ученици, които са в процес на оплаха. Не бой се, мало стадо. Знаете ли как продължава текста? Защото Отец благоволи да ви даде царството. А ние приемаме царство, което не се клати. В тебе и в мене днеска, идвайки на църква, Господ има една единствена цел с нашето идване, да ни екипира, ако трябва да се каже тая дума, да ни укрепи отвътре, да можем да осъзнаем, че ние не гледаме на видимото, ние не сме на планина, която е осезаема, ние сме на друга планина, която е невероятна, Божието присъствие. И там е прослава, тук на небето, и там, тук на земята, и там на небето, и ние имаме един страхотен привкус. Идвайки тук, ние сме в царство, което не се клати. Ама се забравяме историята. Ние се казваме, трябва да си помним историята, който не си помни историята, ще повтаря грешките. Ами аз да ви питам, ние помним ли си християнската история? Не говоря за българската. Ние имаме славна история, но има нещо над нея. Българската се клати и сме го виждали през вековете. Има едно царство, което не се клати. За историята на това царство говоря. Знаете ли каква е историята на това царство? При 2000 години ни беше казано, че в името на Исус ще се поклони всяко коляно от небесните и земните и подземните. И всеки език ще изповяда, че Исус Христос е Господ за слава на Бога. Това е нашата история. Ние забравяме. Ние забравяме, че имаме царство, което не се клати. Ние забравяме, че нашето поклонение не е на осезаема планина, защото невидимото създаде видимите неща. Следователно, невидимото е много по-реално от видимото, колкото и да е противно на нашата логика. Но това е Божията логика. Но когато не си знаем историята, Божието Слово, загубваме фокуса си в тези моменти. Божието царство, това, което не се клати, се изгражда независимо от това какво се случва около нас, в нас или посред нас. Това е Божие царство. Ние не можем да го спрем. Никой не може да го спре. Много често на нас трябва да ни се напомня християнската история, първоисточника и Божието Слово. Там ни се казва, че е царство, което ни е дадено. Не бой се, мало стадо. Там ни се казва, че това царство е с вечни основи. Понеже архитекта и строителя е сам Бог. Там ни се казва, че Той е царство, което не се клати. И там ни се казва, че в момента нашия Господ и Спасител строи дом за тебе и за мене. Не знам дали го осъзнаваме това. Това е невероятна утеха. Невероятна радост. И когато идваме тук, автора на Евреи казва, бъдещето е превъзходно, но нека видим и настоящето. Настоящето е прекрасно. Няма разтърсване, няма страх, няма такива работи. Има надежда, има благодат в Господа. Ти си влязал в царство, което не се клати. И понеже имаш тая огромна привилегия, имаш отговорност. Не закоравявайте ума си. Не закоравявайте сърцата си. Между другото, в книгата Евреи той го използва на три пъти. Явно тия хора, искайки да се върнат към стария начин, закоравяват сърцата си. И той им казва, не дейте. Ако преди Бог ги предупреди от земята и стана такава беля с тях,
Сега Бог ги предупреждава от небето в лицето на Неговия син Исус Христос. Не можете да правите това нещо. И накрая той завършва, като знаем какво имаме, нека бъдем благодарни. Отново го повтаря. Затова, понеже приемаме царство, което не се клати, нека бъдем благодарни и така да служим благоугодно на Бога с благоговение и страхопочитание, защото нашия Бог е огън, който поглъща. Тоест, ти не можеш да правиш каквото си искаш. Затова, че е неосезаемо царство и давай да прави каквото си иска. Не, не, не. Той е Бог, той е прекрасен, той е уникален, той е дал живота си за тебе. И отговорът ти какъв е? Благодарно, с благоговение, да слушаме Господа и със страхопочитание. Не страх, страхопочитание. И това е смисъла на твой и моя живот. Въпросът, който задаваме тая сутрин към всеки един от нас е, ти в това царство ли си? Когато отиваш на църква, какво е в сърцето ти? Може би не си осъзнавал всички тия неща, които говорихме тук, но това е реалността от Божия гледна точка. Въпросът е нашите желания, нашите купнежи да бъдат причупени през призмата на Неговата реалност. Ти можеш да кажеш, че си в това царство, което не се клати. Как се влиза в това царство, ще пита някой. Минава се през царя. Не минаваш през пъдаря. И накрая се окажа, че и пъдаря, и пастира, и всичко един. Христос. Той е вратата. Аз съм вратата на овцете. Той е пазача. Той е пастира и той те води където трябва да те води, за да те храни. И само и единствено чрез Него, в Него и с Него. И този цар е толкова невероятен, че дава живота си за тебе и за мене. Пролива собствената си кръв, да може млади, стари, тинейджери, млади, възрастни, пенсионери, да имат една цел в живота. И тя да е цар Исус Христос. И тази цел е изразяват с една чудна молитва, с която се молим, Отче наш, който си на небесата, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Що? Щото ние вече усещаме тържествения събор в нашия живот. Ние сме жители на царство, което не се клати. Въпросът е, ти при Исус ли дойде? Къде дойде? Нека това е въпросът, който да се задаваме през следващата седмица. Нека да се помолим и след това ще преминем към Господна трапеза. Отче святи и праведни, Господи Боже наш, благодарим Ти за тая милост и благодат, благодарим Ти за това чудно слово, Господи, което ни окуражава и ни дава едно ново измерение на осъзнаването на връзката ни с Тебе и дори самото идване в събранието на Твоите хора, църквата. Благодарим Ти. Благодарим Ти, Господи, че Ти ни напомняш, че всичко човешко създадено Ти няма да го търпиш. То ще се разклати. Но града с вечни основи, който не се клати, остава. И ние сме призвани, Господи, да бъдем жители на небесния град. Моля Ти, бъди със всеки един от нас. И ако не сме Те приели за царят на нашето сърце, нека да го направим Спасителя. Да бъде слава на Твоето име. Амен.